Чук-чук. Кой си ти? Рубър. Джулиана. Минавах наблизо и реших да се отбия. Дай ми една целувчица. Чух, че не си се омъжила. Нахална свиня! Добре ли чух? Веднага напусни моя дом! Що за обноски? И то след като се убих от път, просто да те видя. Какво искаш? Камелот. Идва време за разплата. Стига съм изчаквал. Стига! Нощен ужас, зъл кошмар, твоят страх наслада е за мен. Ти си луд! Страхотен комплимент. Отдавна гоня тази цел. Нека властва тъмнината, да се шири вред злината. Стига с тази тъпа честност. Кралството и всичко е за мен. И, леди Жулиана, ти ще ми помогнеш. По-скоро ще умра. Но не ще отхвърлиш това предложение. Мамо! Не я докосвай! Прави каквото ти казвам. И ще я оставя. Никой след век няма да помни рицар смел Артур наречен, защото всичкото и ще бъде мое. Всичко тук е мое. Аз имам план, само го чуй. Ти, Джулиана, ще дойдеш с мен в Камелот, където ще грабна властта. В каруците ние ще се скрием зад теб. Хитро така ще проникнем в града. Сега ще създам механични убийци. О, да! С тази отвара от вещици взета, аз всяка кокошка в миг ще превърна в силно и страшно оръжие за мен. Сега това пиле е меч! Та-да! Пред нас е Астраклион! Стъпвайте напред и бързо! Ще създам от 10 слабаци силна армия! Мъже, железни! Да, скачайте по-бързо в моя ров, глупаци! Хайде, изчакай своя ред, спокойно! Не, този ключ не върши работа! Гответе се за началото на една нова ера! Рубирианската ера! Година първа! Иде в Камелот и кажи на Артур. Не мога да те оставя. Кели, Рубър ще е в Камелот за 3 дни. Тръгни по-бързо. Доведи помощ. Но, мамо! По-бързо. Докато не са ви сетили. Бягай, Кели. Измъкни ни от тук. Пази се, мила. Само аз ще имам власт! Хвален, мразен Бог! Извян! Добре запомнете тези 3 думи! Аз, мен, мое! Много сгрешихте относно мен! Рубър не се дава лесно, нали? Върнах се пак и тук ще остана до край! Ще кажа пак! За сетен път! Всичко тук! Всяка педя е за мен!